Значи сега ще кажа нещо, моето момче, за тия умни телефончета. Нямам такъв, разбрали? Не им вярвам. Знаеш какво правят? Предават всичката информация ей там горе, на правителствени сателити, в орбита. И те знаят по всяко време къде си и какво правиш. Едно време нямаше умни телефончета. По цял ден играехме, от сутрин до вечер и не се прибирахме. Прибираха ни само ако не фанат да крадем от кварталния магазин. Ма те не их хващаха, де. Нашите въобще не ни обръщаха внимание, човек. Никакво. И когато не играехме, гледахме телевизия. От телевизор. Вкъщи имахме само един телевизор и като почнаше в неделя Пинко-розовата пантера, всички се подреждахме около телевизора и зяпахме. Ти сега не можеш да си представиш какво е това, но представи си една магическа кутия, сложена и там в хола, и седиш отпред, така на една петя разстояние, и зяпаш. И не мърдаш, като хипнотизирана крава. И не скролваш, защото няма как, нали? Ей, такъв трябва да бъде живота. Ние едно време не се и къпехме. Ние затова имахме всичките паразити в стомасите. Но оцеляхме. Така че, моето момче, искам да ти кажа, ей, това ме направи човека, който съм в момента. Заври си го някъде той телефонче и изчезвай. Чупка.